Ама... Край. Тръгват за дън горите ти лилейски, да намеря змей и да се преборя с него. Довиждане, мамо! Къде сте горите лилейски е най-новото заглавие в афиша на Държавен куклен театър Дора Габе, с което ще бъде отбелязан 60-годишният му юбилей. Драматургията е на Леонард Капон и Стефан Москов. Поканата беше точно по повод 60-годишната да се направи някакво представление, което да е малко по-различно от досегашните. И то е наистина такова, защото по няколко причини. Едната е, че е предназначено за малко по-големи деца, не за детските градини и за тези малко по-големи деца с техните родители. Наред с всички приказни герои, юнаци, змейове, вещици, спяща красавица, в пиесата са вплетени проблемите за девалвацията на ценностната система в съвремието. Говорим за това как, сбъдвайки мечтите си, можем да се променим изцяло. Как красотата, благодарение на послушанието, може да се превърне в безличие. Как идеала, благодарение на научността, може да се превърне в стока. И въпреки всичко това, финала на пиесата ни дава увереността, че мечтата е това, което ни движи. И затова накрая приказката завършва с един красив финал, в който мечтите никога не изчезват. А може да кажа, че това е един авторски спектакъл от всякъде на Лео Капон. Участват почти всички наши актьори, с малки изключения. Мила Боянова, Мира Демирева, Теодора Желева, Росен Радев, Валентин Иванов, Иван Иванов. И така, искаме да бъде по-празнично, наистина всички да бъдат включени вътре в този хубав за нас празник. Премиерата на спектакъла е в понеделник, 24 октомври от 18 часа. По повод годишнината, екипът издава и книжка с историята на театъра. За честванията община Добрич подпомага институцията с 10 000 лева, съобщи още Петков. Държа да отбележа, че книгата и всичките тия неща успяхме да ги издадем с помощта на община Добрич, която беше така добра да ни финансира по случай тази годишнина, за което сме много благодарни. Все пак това не е малка помощ. И също като в пиесата, екипът на театъра е движен от мечтите. Моите мечти са театъра да се развива. И аз съм сигурен, че той ще се развива. Ние няма да сме още тако дълго време. Все пак вече 40 години станах, откакто работя в този театър. Не е малко време. Лека по лека ще предаваме щафетата. Но мисля, че това, което за тези години успяхме да направим тук, не е малко. Доста сериозни инвестиции направихме в театъра. Успяваме да поддържаме един много добър, според мен, репертуар. Ако погледнете заглавията ни в момента, те са около 25 на брой, което не е малко. За един... Ние сме общо малък театър, имате предвид. Да се поддържа този репертуар също не е лесно. Но аз съм благодарен на моите колеги, на актьорите, за това, че се стараят, имат желание и работят с душа и с сърце. Млади хора са, което е чудесно. Имат своите амбиции, което също е чудесно. Надявам се да се продължи по тая линия. Добричката трупа покорява все повече сцени, а финансовото състояние на театъра е много добро, сподели още директорът. В тия трудни години, на пандемии, на какво ли не, хората ни изоставиха. Напротив. Трябва да кажа честно, че ни търсят все повече и повече. Имаме хубава публика в Добрич. Много хубава публика. Безкрайно съм им благодарен. Надявам се да успеем да задържим
това добро ниво, защото то от една страна дава спокойствие на целия състав, мотивира хората да работят и някакси нещата и трудностите, които се появяват, преодоляват по-лесно. Сигурен съм, че ще го има театър. Сигурен съм. Като изключително успешен опит е оценена на изнесената сцена в зоопарка на Добрич, затова кукловодите са решили да намерят още един обект за близки срещи с публиката.